Тази година организирахме четвъртото издание на Международния форум за културно наследство, като темите бяха дигитализация и иновации. Причината да изберем тях е, че събитието беше платформата, на която представихме за пръв път дигиталния двойник на монумент Бузлуджа. В това издание успяхме да съберем 40 експерти, които се качиха на сцената от 10 държави в цяла Европа. I think the forum is a fantastic platform to discuss contemporary urgent issues of heritage conservation in an international context. So it's not a local or regional event, it is a transboundary event, it is a multinational aspects and experience which can be involved. And I found it very interesting that it is a, so to say, a pan-European platform you have here. About the Heritage Forum, I should say that it's a very convincing format. I really appreciate that it involves really different kinds of audience. So we have these young people, students, citizens. Посетителите на форума тази година имаха възможност не само да чуят вдъхновяващите лекции за дигитализация и иновации от лекторите, а и да ги преживеят на живо в рамките на нашето дигитално фоайе. В него те можеха да сложат VR очила и да видят на практика обживяването на културни обекти. This forum was really inspiring because we learn a lot about the new media, the new technologies are also not only a language to communicate with youngsters, but is also an open window when you cannot work directly with the monument or the heritage. Дигиталният двойник, който създадохме, и решението той да бъде създаден на веб платформа, която може да бъде достъпена от всеки човек по целия свят, от всяко едно устройство, решава огромен проблем за достъпа и на информация на хората до монумента и отключва една врата, която е заключена в момента на входа, на хората да могат да влязат вътре, да се разходят, да научат повече за историята така, каквато е била, и да се разходят както в настоящето, така и в миналото и да имат шанса да дадат своя принос за това какво би искали те да стане с монумента за бъдещето. И те могат да бъдат активни участници чрез даването на фидбек, чрез обратна връзка за тяхната визия. Работим за каузата Бузлуджа от много години насам, като нашият фокус първоначално беше върху материята и това как да спасим самата сграда от разруха. Успяхме да запазим мозайките, да направим цялостни планове за опазване и управление и визия за бъдещето. Но смятаме, че сега, когато стигнахме до момента, че можем да консолидираме сградата с нов покрив и прозорци, един проект, който предстои в следващите 3 години, е важно да помислим и с какво съдържание ще изпълним сградата. Дигиталният двойник е първа стъпка в това да разкажем сградата по един иновативен, съвременен и критичен начин от много перспективи. And I think the ways Buzlucza is treated now, there is a lot of courage. There is a lot of out-of-box thinking that has been happening there. But at the same time, it has been done with very ethical and respectful perspective also. So it's the thin line that you are walking is still a very balanced one. Изключително съм удовлетворена от този форум, защото стотиците хора, които се събраха в тази зала в рамките на 2 дни, дадаха изключително добра обратна връзка. Те споменаха как са вдъхновени да се приберат в институцията, музея, неправителствената организация или фирмата, в която работят, с нови идеи, с нов заряд, с нови контакти. Такива форуми са много важни, за да усещаме колективното желание за градивна дейност и желанието заедно да опазваме ценното за всички ни културно наследство. Опазването не е работа само на една институция, на един човек или на една структура. Това е работа на всички, които живеем в тази културна среда, която ни формира, която създава приемственост, която създава идентичност и която е основата, всъщност колагена на обществото, в което живеем.
Много често диалогът за културното наследство в България е по-скоро доминиран от негативен тон, защото имаме много обекти, много от тях са изоставени. Но смятаме, че този форум всъщност преформатира проблемите и предизвикателствата в възможности и в перспективи как заедно, обединявайки усилия, можем да намираме решения, можем да взаимстваме решения от чужбина и можем всъщност да виждаме, че не сме сами в тази кауза и че ни е грижа.